Добре, добре. Много сте ми улесни живот. Аз сега пък искам да си поговорим малко за едно прекрасно предаване, което върви вече в ефира на Нова телевизия, един за друг. Пълно с много интересни, много свежи двойки. Искам да ви пусна едно видео с ексклюзивни излъчвани кадри, в което тези двойки обсъждат една много интересна и наболява според мен тема в обществото ни. Кое е по-важно в една връзка? Любовта или парите? Сега аз смятам, че това е риторичен въпрос, защото... Екзистенциален е направо. Да, защото пари се печелят, любов доста по-трудно според мен може да се спечели, но пък ми е интересно да видим техните разсъждения. Нека да го видим това видео. Темата за парите и любовта е много актуална в днешно време. Според вас, кое е по-важно? Да е по любов. Когато е по любов и е с емоции, мисля, че няма значение абсолютно никакви финанси и заедно ще може да се бутате нагоре и в кариерно развитие и всичко. Ние сме имали моменти, където сме имали много-много финансови затруднения и повечето ни приятели, които вече са си семейни, са ни казвали, ние ако сме били в това положение, нямаше да останем заедно. Ние в началото, нали, ние сме от много малки, докато сме били в училище, вече като завършвахме, и тогава си мислих и споделям на баща ми, нали, в дилемите в началото, казвам, аз искам, тогава не е имало толкова много социални мрежи, нали, не е да виждаш постоянно снимки на хората по екзотични дестинации и скъпи коли, но все пак, нали, си викаш, искам някой, който да ми осигури един стандарт. И баща ми казва, вика, виж, слушай, вие сте по 20. Ако ти искаш някой, който да е успял, имаш два варианта. Единият ти е някой, който е доста по-възрастен от теб, който вече се е доказал, нали, ги е изкарал. Другият е да си вземеш някое мамино синче, което, нали, смисъл, има възможност, защото му е дадено на готово. Вика, трябва ти някой, с който да може да се развивате заедно, човек с... Да видиш, това има потенциал в него. Потенциал, да, и тази... той го видя в мен. В нашата връзка по никакъв начин аз не съм със Иво заради това, че той има пари или заради финансовата част. Аз искам да съм слабия пол. Аз искам някой да се грижи за мен. Аз искам да, нали, да не трябва да мисля за парите от гледна точка на това дали мога да си платя сметките, дали мога да купя дрехи на децата си, дали ще има те какво да ядат. Това са някакви неща, които ако има как, не искам да ми бъдат в дневните грижи по никакъв начин. При мен пък беше много по-различно. Мисля, че подсъзнателно съм избягвала да търся мъж с големи финансови възможности. Аз се страхувам от понятието брак по сметка или връзка по сметка. Когато се запознах с Мохамед, той беше много издигнат в кариерата. Той беше управител на ресторант, имаше транспортна фирма. Нали, да, предполагаше се, че е мъж с много големи финансови възможности. В следващия момент обаче, живота ни поднесе така нещата, че той загуби работата си. Загуби и другата, загуби бизнес и спадна в много, много, много голяма дупка. Много голяма дупка. И мисля, че точно този безпаричен период успя да ни формира нас като двойка и като екип. Даже... И ние сме се научили, че за нас парите са начин за оцеляване. Ние знаем, че се обичаме еднакво и да имаме, и да нямаме. Единодушни сме по темата, че любовта е много, много по-важна от парите. В новата ми книга, на която в момента правя дискретна реклама, имам един разказ, в която една девойка се приближава до един мъж в дискотеката и му казва: аз не искам да съм с теб заради парите, просто искам да знам за колко точно пари няма да съм с тебе. Нали? Което, съжаление, е доста разпространена философия. Аз в моят личен опит мога да споделя, че в този живот съм се чувствал алчен за пари. Примерно печелил съм една заплата, но съм си казал, искам още и още. Докато когато съм бил щастлив, когато съм бил влюбен, никога не съм бил алчен за повече любов. И така, за себе си мога да си дам отговора, кое наистина е важното и стойностното за мен. Защото любовта и тя идва и смисъл, ако ти кажат, ако ти дадат 1 милиард евро, няма да бъдеш повече алчен и за пари. Смисъл, това е, което ти засища любовта. Тя идва, издъмва те изцяло и ти как да кажа, задоволява всичките ти сетива и нещата. А пък, нали, парите винаги искаш още и още. Така е, обаче, ясно, че любовта е много над парите. Всички и... истина е, че в живота не винаги е така. Моите впечатления са, че за изключително много жени най-важният размер е дебелината на портфела. Няма какво да се правим, че това не съществува. Ти си оказвала, да. Аз познавам, между другото, тази двойка, Таня и Иво. Познавам ги много мъничко, наистина, но тя е собственичка на центрове за красота и е много амбициозна, с голяма любов
си върши работата. Центровете й се размножават и развиват много добре. Мъжът й е фотограф, виждала съм го по събития, по сватби и така нататък. Няма нищо по-хубаво от това да имаш твоите изкарани пари, твоите събрани пари, да, твоето кариерино развитие. Е. Без значение така... дали си нежния пол или не си. Такъв искам е, само да говоря, Криси, че хората, които наистина... Ние, ти казваш, че много са... Има, повече са сега. То, че има. Факт. Но тези, които наистина са, мислят, че любовта е много по-голяма от парите, те седят в сянка, докато онези, които смятат, може че парите... са по-агресивни. Те да, са по-агресивни. Те предлагат своите прелести на показ и затова си те стигат до нас, нали, за да ме намерят това за парите. Но така или иначе, очаква ни супер емоционален епизод до вечера. Сами видяхте и тизъра, който се върти от известно време за до вечера. Тизър, извиняйте за чуждицата, това е сега, промо, сега виждам, промо епизода, да, ето виждаме от него, как се унищожават любими вещи на партньорите. Тоест, ако мъжа отговори грешен въпрос, а предполагам въпросите са свързани с тяхни битиета и житиета, унищожават... Е, това е сватбената рокля. А, ужас. Хора, това е сватбената рокля. Тя наистина е изключително ценно нещо за една дама. Да не унищожават най-любимото, защото тогава ще бъде, както сме свикнали в нашето предаване да се говори за най-любимите неща. Анди, след малко ще разберем нашите зрители какво казват за най-любимите им вещи. А още по-след малко твоята колежка Неда Спасова днес ще бъде при нас. И освен всичко останало, обикновено, знаете, включваме гостите ни в някакви игри. Този път тя е решила да ни провокира с някакви игри. Добре. Сигурно ще е нещо витишчийско, надвишчийско. Най-вероятно. Да. Защо го казваш с нисхождение това? Не. Да, че е за хора с специални умения, като вас, актьорите. Такво ще се запознаеш с нещата от кухнята. Добре.